Кои са най-сигурните неща, които ни чакат след Нова година и как да се справим с тях? Ще обърна внимание на две неща. Първо, касата от лева става в евро. Това означава, че трябва да си приведете касата в рамките на реалните ви пари в брой. Това означава, че сега сме четвърто тримесечие и трябва да се разпределите дивиденд. Ако не можете да разпределите дивиденд, най-добре е да си вкарате парите в банковата сметка. По този начин те автоматично ще се превалутират. Когато са парите в брой и сумата е по-голяма, опасявам се, че ще имате затруднения за този документ, който се изисква, за да го дадете в счетоводството за превалутирането от лева в евро. Ще станат опашки пред валутни бюра, в банките и това ще ви създаде затруднения. Другото сигурно нещо, че данък дивиденд ще стане 10%, сега е 5%. Така че по-добре сега си вземете парите с 5% данък дивиденд, отколкото после да се чудите какво да правите и да плащате двоен данък. Това са двете сигурни неща, които ще ви помогнат да влезете по-лесно в тези промени. От мен това беше. Благодаря ви. Заповядайте за повече съвети. Счетоводна къща СЛЗ. Иновативно счетоводство за вашия устойчив бизнес. Аз се казвам Лиляна Трифонова и съм собственик и управител на счетоводна къща СЛЗ. Последвайте линка.